от 80 км към удатен коридор да поеме първата щафета. Това е Георги Илиев. Браво за Георги Илиев! Браво, нашето момче! Браво! Браво, Георги! Ето това се казва воля, желание, 80 км, уважаеми дами и господа. Тук на Сеноградски боири имаме първия финиширал в дистанция 80 км, а именно това е Георги Илиев, който стартира преди много време. Браво! Ето годината се с една изключително свежа и бодра усмивка. Браво! И това е прекрасен финал за Полина Маврева. Поздравления за Полина. Първо време при жени с 11 часа и 19 минути. Цели 80 км. Браво на Полина. Изключително голямо задоволство. Виждаме щастливи лица. Браво, Роси! В дистанция 80 км. Браво! Браво! И поздравления за уникалния финал за Росица Стефанова. Браво на вас!